Айде, скача! Взема бирата! Той ще фане, бе! Върху него ли? Дай го по-тука, дай, че мога да лесно отиде. Ти ще го стигнеш, да? Дай го малко по-тука! Дай го малко по-тука! Ай! Отли малко към дървото. Скачай! Скачай, бе! Дай малко по-надясно. Ай! Държи го! Ама ако го спукам... Голяма малко! Ще свалим другата гума! Клип ли правиш? Айде! Въобще не оцели мен, отбах. Не можа да целиш, бе! Течението отнесе! Айде, скача, бе! Аз стигам на долния, мене.